това, което видяхме днеска за пореден път, ме изненада много приятно. Казвам изненада, защото колегите за пореден път показаха, че в този университет се произвеждат, така да кажа, кадри, които не само имат добра научна академична подготовка, но в тази материя, опазване на културното наследство, получават и възпитание в тази зона. Това е нещо, което много малко университети дават. Имам впечатление от така наречената Браслянова лига, откъдето излизат хора с образование, с възпитание, с връзки и възможности. На мен ми се струва, че по отношение на школата по опазване на културното наследство в този университет се произвеждат точно такива хора.